Значи, право пред нас Канарата. След него безименен връх, под него се намират Зъбците. След Зъбците Павлев връх, най-отзад най-високия връх Черна поляна. Зад него Аладжаслав, където бяхме вчера. На заден план се вижда Пирин. Следва седловината Кадиин гроб. Тумбата връх Озуница, зад него високия връх Ангелов връх. На заден план хребета с голям мечи връх. Тук на по-преден план върха Мермера. След Мермера отзад се вижда връх Исмаилица или Равник. Най-отзад там горната станция на Картала, лифта. На по-преден план черния връх, това е Горна Кадиица или Марков камък. След това следва Долна Кадиица. Право под нас езерото Сърцето. Тук е един от притоците на Илийна река. И долу виждаме долината на Илийна. Отзад Царев връх, зад него Мусов връх, Белчевица и Ризваница. Преминаваме насам, това е, пред нас е тук Рилецкото било. Отзад се вижда един от Теодосиевите караули. Хребета на самия Рилец. Накрая на Рилеца стърчи носа на Великана, Купените, или по-точно средния Купен. Пред него Попова капа, след което широко се разпрострял Лопушки връх. Тук долу пред нас е Смръдливото езеро, най-голямото езеро високопланинско на Балканския полуостров. Право зад него тройния връх, това е Водния чал. Продължаваме още по-надясно. Виждаме Погледец и хребета на Кьоравица.